Здравейте, вие сте с новия епизод на И какво става сега? Аз съм Диан Каличенкаската, а на гости ми е Елитър Жак. Какво става? Бива нашия ти. Благодаря ти, че се отзва. Много ясно всеки път. Какво става с тебе? Ме малко по София. Така. По работа? По работа. Ти си израснал в Пловдив. Да. Преди да почнеш да правиш рап, с какво се занимава? С какво ли не. В смисъл, пачкал съм много различни неща. Например, продавач съм бил, тостърджия съм бил, общак съм бил, много неща. Как се запали по рапа? 95-та година живях в Канада и оттам. В Канада? В Канада. Учих. Верно ли? Да, с нашите. Какво учи в Канада? Гимназия бях и така, оттам почнах да пиша текстове 96-та, може би 7 в началото. И си писах и първия запис е 2007 чак. А помниш ли си първата рима? Първата рима? Първия куплет или първия? За записано говорим? Да. Помня го, да. Я моля от това. Чакай се. Погреш. Само оставам, но трябва ли да съжалявам, когато за фалшиви хора 5 пари не давам, сам пазя своя гръб и следва моята вяра. Дори да лазя в праха душата ми не се продава и така нататък. Дали това на колко години си го? Вече на 26. Да, звучи смислено. Не звучи като на някой малко. От 96 ако видиш текстовете, то ясно мога да ги видя, защото ги няма вече, но като цяло... Аз съм доволен, между другото, че имаше 10 години писане преди запис, защото са по-шлайфах от към текстове, от към подредба и така нататък. Да, между другото, песните ти имат смисъл. Старая се. Да. Не мога да седна и така. За разлика от моите. Стига. Моите са малко глупави, но... Правиш капуси, нали? Да. С това ли си вариш прехраната, защото смисъл от музика знаеш? От музика знаеш, да. Статуси. Каквото изкарам от там, каквото изкарам от музика, пак влиза в музика и всичко е вътрешно колело. Да, но то не правиш какво е такив. Оставяш нещо. Да. Нещо остава, което е най-важното. А какво мислиш за комерция и за андерграунд? Аз между другото имам една по-така странна гледна точка от повечето хора. Според мен и двете трябва да ги има. И в момента има доста от двете в България. Има и андерграунд много стабилен, много читав и комерциалната музика няма много хубаво ниво, между другото. Изобщо има всякакви изпълнители с... Щях да кажа пазара, но то пазара, какво да кажа, но то пазара е като се продава нещо, тук много ми върви с продажбите, обаче изобщо напълни са. Има. По-хубаво да има, отколкото да няма, пък реално в момента, в който си има фенове за всички, няма го лошо. Така, по този начин човек може, каквото му се слуша, да си го намери и да го има българско. И да си слуша българска музика. Да, което е много така важно. Че нека да, аз съм много за да има комерциална музика, да има андерграунд музика, олдскул музика, всякаква, разбираш. Колкото повече, толкова по-добре. Да, и аз съгласен съм с теб. Защото сега, примерно, андерграунд изпълнителите се присмеят на тия, които са комерциални. Само че ако не си комерциален и си андерграунд, ти няма как да вариш пари от това нещо. В смисъл, поне според мен, андерграунд, колко човека ще дойдат, ако... В смисъл, ти имаш една определена база, нали, ако си андерграунд, ти не се стремиш за цялата публика да се хареса. Нали, андерграунд изпълнителите това се стремят, една от отбрана част хора да ги слушат. Как ще правиш пари от това нещо? Някой време трябва да станеш комерциален, няма как да си постоянно андерграунд. Може и някаква смесица да стане между двете. Защото виж сега има и нещо друго, примерно пък при андерграунда може да не се вадат пари или да се вадат по-малко пари. Обаче за сметка на това участията са 100 пъти по-яки. Защото хората, където са там, има мега яко вайб, докато при по-комерциалните пеят по някакви такива, как да ти кажа, по такива заведения, където половината въобще не знаят кой ще пее и ме се тая дали въобще някой ще пее. И те си поркат, никой не ти обръща внимание. Точно там си вече наистина като циркаджия. Да, можеш да вземеш хубави пари, но си циркаджия.
И мен с това вече не ми се ходи по участие, да ти кажа честно, защото не клубната сцена уби концертите. Това го има. Ти сега правиш с живи банди. Сега направихме една банда с едни приятели, The Project се казва. Там концепцията е много, много различна. Не е хип-хоп. И въпреки си мислим да има едно хип-хоп парче в целия албум, но там има малко чил, има малко рок, малко метал, женски вокал, даже май ще преобладава. Лин от Busy Pro. И изобщо много по-различна хава е. По-яко май с музиканти, с жива банда. Винаги е по-яко, обаче е по-яко за сърцето май, за джоба е много по-зле. Нямаме читави заведения за такава музика. Или ако имаме, те не плащат колкото трябва, всичко е на вход, как да се фана, а пък аз съм свикнал, нали, ти знаеш, ние сме си на хонорар. Да. Не може някой да ме накара да препътувам половината България, ако се съберат хора и после да го делим на 5. Колко хора трябва да съберем, че да делим на 5 и да сме окей. Не става. Плюс това там се вече пътува с една техника, която ти е едно от 10 на 15 хиляди лева. Къде да разкарваш такава техника, китари, барабани и супер много неща, чека не е като при нас 5 минути 10, пусни опа, айде готово. Там имаш по 2 часа чек. Целият ден ти е отишъл. И за какво накрая вземеш ни 100 лева, по-хубаво да ни хода, разбираш? А лесно ли се работи с истински музиканти? Защото смисъл... Ами зависи колко ти влизат във филма и зависи какво правите. И зависи дали ти искаш да влезеш в тяхния. С рапа е по-лесно, знаеш. Да. Харесваш си инструментал, казваш това ми е инструментал, вкарваш си римите, това е твоята хала. Докато там вече има една симбиоза, дето единия започва да го мисли инструментала, ти си кажеш на това ми идва еди какво си, той пък примерно ти каже на мен ми дойде, нали, за друго мислих. Да. Нали, до сега съм нямал такъв проблем, в смисъл някой да ми каже, че куплета ми, нали, да, че съм, да. И то фактически то оттам тръгна. Интересно е. Определено е по-хубаво. И вайба е друг на сцена, изобщо като не си сам. Да. Нали, като са повече хора на сцена, винаги е по-хубаво, обаче там вече идват и репетиции. Много по-ангажиран си. Много по-сериозно изглежда. Много по-сериозно, за сметка на много по-ниско платено. Аз затова много хора викам, като ми кажат, ти си музикант, викам, не, аз съм рапър. Да. Вика, каква е разликата? Викам, рапърите вземи повече пари. Не е майтап, човек. Да, не е майтап. Аз направо тия хора се очудвам много как могат въобще да се навиват за такива тънки пари да ходят да свират и то да бая да свират. И това е доказателство, че музиката не е оценена. Въобще. И те и самите заведения така са, музикантите така ги научиха. Аз съм много против това. Като не ти плащат колкото ти трябва, няма да можеш да свириш, това е. Медално какво ще яде? Той пък от това, защото много яде. Ако... Има една шепа музиканти в България, музиканти говорим, не изпълнители и певци, да правят пари. Дето си са окей. Нали, не богати, окей. Другите, човек, аз не знам за 30, 40, 50 лева на вечер да свириш 3 часа, някакси да знам, не ми е филм. Ужас. И да свириш, разбираш. Не, там да си пееш. Не знам, че в България сигурно с глас и поговорката върви. Музикант кръвта ни край. За жалост. Ама рапър храни. Рапър някой. Да. А добре, защо Литърджак? Литърджак, защото преди като бях Насо, няколко пъти ме бъркат много брутално. Нали, бъркали съм с Насо и с Насио Монов, който, нали, прави там разни различни неща вече. Но тогава, точно по това време имаше парчета. И няколко пъти така имах сериозна приятелка тогава и седим в нас, гледаме филм, нейна приятелка звъни и вика, твой човек е в планета и се целува с станционката. И аз съм до нея, виж. И тя почва се смее. И вика, бе, не е там. Не бе, тук е, вика, на плаката пише Насио. Тук е, виждам го, вика, с едно змийско кожено яке. И тя ми вика, значи в момента, ако не седеше до мен, нали, само като ми каза змийско кожено яке, вика, бе, пак нямаше да повярвам. И в един момент викам, абе, не искам да ме бъркат с никой, защото не е готино. И като изкарвахме, даже първите парчета, като ги записах при Петър Козмов в Сентел, нали, аз бях спрял 2 години с Респект, като спряхме да правим музика.
И след това даже не знаех как да се кръщавам. И имаше едно парче Густо, в него бе Литър Джак цигари, лято плаши да е Густо и викам, пише Литър Джак. И той вика, що бе? Викам, защото е с две думи са, няма кой да му обърка. Викам, може да звучи много тъпо на някои хора, но викам, няма кой да му обърка. Плюс това, като са две думи, лесно се разменят, се римуват в парчета и викам, пише така. Даже не съм го и мислил много, така като на етап, айде. Трябваше да пуснем парче, как се казва, не знам. И вместо да го мисля, викам, давай, пускай това пък. Това такова, ако трябваше да го сменим по-нататък, ама така си остане. Искам нещо да кажеш на младите, смисъл, да им някакъв съвет като по-голям батко, примерно, защото те гледат смисъл рапа, е музика, която пропагандира наркотици, жени, алкохол, дилърски работи, смисъл не твой рап е такъв, но по принцип рапа е свързано с това, смисъл асоциацията е глупости. Кажи им нещо умно. В насока, ако правят музика ли? Не, като цяло за живота, някакъв твой житейски опит, който примерно като да следват мечтите си и в тази насока. Ами, каквото и да правят, първо трябва да знаят, че става с много зор и постоянство. От днеска за утре няма как. Проблемите водят още проблеми. Много е... Ти поне знаеш всичко е до нагласа и до как искаш да ти е живота. Значи, ако си добър и гледаш се разбираш с всички, живееш по-спокойно и така ти е много по-добре. Да, няма как всички да накефат нас, както и ние всички да са кефат на нас. Обаче такъв е живота. Колкото повече спрем, колкото по-малко си го слагаме въобще, толкова по-добре. По-лесно се живее, по-хубаво, по-спокойно. Не се криеш от никой, на никой нищо не дължиш, правиш твоето. Който иска, който не се кефи, да фани той да си направи неговото. И да го покаже. И окей, аз нямам против, в смисъл, за музика особено, нямам против кой ме харесва, кой не ме харесва, аз си правя моите неща. И затова някой път ги дразна, викам, че съм най-добрия. Ама те сега не ме разбират, защото под най-добрия всеки си казва, това се е възгордял. А реално за мен си, тъй като моите парчета са си мои от моя живот, нали, аз моята музика слушам най-много, което е абсолютно нормално. Тя е свързана с мен. Няма как на друг човек музиката да е свързана с мен повече от моята музика. А те веднага правят асоциация, то си мисли, че е най-добрия рапър. Има и по-добри рапъри, и по-добри музиканти, и всичко по-добро има, и по-добри текстописци, ако щеш. Въпросът е, че моите текстове си за мен. Да. А коя е песента твоя, която примерно ти е оставила най-як спомен, как да кажа, твоята най-яка песен е малко... Аз най-много си харесвам Карма, въпреки че Карма ми е оставила много гаден спомен. Те моите парчета, даже повечето, които са ми любими, са от гадни спомени. Защото се живее. Да. И Карма си я харесвам най-много. Има много, аз много парчета си харесвам, но Карма май ми е най-така на сърце. Аз бях видял някаква статистика, беше изкарал колко парчета си направил. Даже съм изпуснал. Около 120 за толкова 10 години вече. 10 години. Wow. Като 30 от тях, 30 и няколко не са извадени още. Но също така пък не съм броял други, по които са работи, така че някъде там. А какво ново сега да очакваме с смисъл последния проект, по който работиш? Сега много като клип с Lexus и ETHA. Даже не знам как се казва песента още. С The Project, моята група ще изкараме няколко парчета сега наскоро. Не искам да се ангажирам да дам срокове, защото албума правя няколко албума фактически и ще се забавят всичките това с битове на песа, който да не го правя сигурно 2 години вече. Там претърпявам много промени, записи, мине някакво време, реша, че мога по-добре, което ми се случва рядко, между другото, защото първосигналното по принцип е най-добре, обаче променям някакви неща. Албумът ще стане много хубав. И сега съм пред дилема дали да е само сериозни парчета или да имам едно-две деца по-просташки. Да. Обаче на фона на целия албум май не има там мястото. И също тая битовете на пес, защото аз така заредих да имам няколко фита, дето се чуда дали да ги има в албума. С кой са?
В смисъл, ако не е тайна. Ами... Няма да казвам, защото нали, не знам кога ще излезнат тия парчета, дали ще са в албума, дали няма да направя някакъв микстейп за free download такъв. Да. С фитовете само. Така си го пусна, хората си го свалят. Пък ще направя там сигурно някакви колекционерски издания, да речем и 50 бройки, който си вземе, си вземе. Да, сигурно. Да. Но май албума няма да има нито един фит. Само. Това е доста сериозно. В принцип, първите си правят фит, да не си пишат повече куплети, ама явно имаш. Там е работа, че имам, колко имам? 9 песни за сега. Няма да ги карам 18 като миналия. Но може би до към 13-14 ще ги докарам. 15 може би, ще видим. Имам още 5-6 текста да напиша. И в момента първото парче вече е финал, мастерирано готово за албума и се почват сега другите. Много е зора, записваме се на едно място, сега на ново... много работа е. Сложно е. Сменил си хора, с които работиш. Да. Сега в момента съм в Кампа Records при Павел Джугерски в Раковски. Много съм доволен. Значи до момента това ми е в смисъл, мисля, че няма да сменям повече. И така, аз пък взех да бягам от фитове вече. Много рядко. Защо така? Искам си изграда моя канал в YouTube, парчета да си там да са на едно място, някой като влезне, да си, въпреки че има препратки към другите канали, но искам самия моя канал да си е моите неща да си там. Нали, няма нищо общо с пари от YouTube и такива неща, защото знаеш там... Да не са пръснати. Те така, като си видят, моите неща да си там. Супер. Добре, накрая на преданието имаме традиция, една рима бърз фристайл с "И ко става сега". Фристайли не мога да правя, човек. Нещо бързо съвсем не ангажираш. Нещо измисли, каквото и да е. Смисъл 2 лева. Те знам, примерно. Какво става сега? Каска фристайл ма караш да правиш то така. От Пловдив тази сутрин тръгнах за София и сега съм на гости при теб в студиото и в крайна сметка какво от това? Благодаря. Не мога фристайли да правя, бай. Казвам пред всички, аз не съм рапър като другите рапъри, бай. На мен ми дай да мисля, да пиша, да чувствам, не мога да правя фристайли, не съм фристайлър. Благодаря ти много, бро. Това беше края на преданието. Ще се видим следващата седмица. Peace.